Ако смятате, че хората, които видяхте, са ентусиасти, какво ще кажете за водолазите, които се събират в Сибир на всяка нова година, за да се гмуркат в езерото Байкал? Тези ентусиасти се спускат на 1640 метра дълбочина, за да поставят там елха и да изпълнят традиционен танц около нея. В България съществуват няколко групи хора, които практикуват нестандартни зимни спортове, като ски-джоринга, например. Летният вариант на ски-джоринга е байк-джоринг. Ето го, доведохме в студиото две прекрасни кучета и Любо, който ни демонстрира байк-джорингът. Преживяване, Любо, спри до мен, едно преживяване, което ако е на снега, ще стане ски-джоринг, нали така? Абсолютно. Байк-джоринг е спорта за запалените мъшари. Мъшари са хора, които се занимават с впрягове с кучета и практикуват тези спортове. Байк-джоринг е летния вариант или така наречения драйленг мъшинг. Това е мъшинг спорт за сухо време, когато няма сняг. Мъшинг спорт, а не мъшки спорт. Не мъшки. В интерес на истината трябва задължително да отбележа, че най-големите групи мъшари в, да кажем, в София са предвождани от жени. Така че не е мъшки, а е общо взето много така равнопоставен. Я да ми кажеш, кой според теб носи по-силен екстремистски дух, жените или мъжете? Не мога да отговоря точно на този въпрос. Според мен дивата жена носи страхотен заряд и ако имате такава до себе си, може много така да живеете по интересен начин. Но и дивия мъж също, ако открие себе си, може да направи много интересни неща. Повярвайте, една дива жена е много щастлива до един много див мъж. Но да попитам първо за специалната екипировка. За байк-джорингът, това е колело, което не би могъл да караш просто по софийските улици, нали така? Не, абсолютно стандартно колело е това нещо. Виждам, някакви много големи гуми. Не, гумите са с малко по-голям грайфер, защото това е планински бегач, стандартен планински бегач. Така, когато тръгнете да правите, ако решите да се занимавате с такова нещо, с такъв спорт, хубаво е да вземете планински бегач с хубави спирачки, това са така наречените дискови спирачки, за да може да спирате, когато кучетата са пред вас, да е сигурно, че ще спрете и няма да върхлитете върху тях. Знаеш ли, миналата година, докато карах ски, в видеото видяхме този кадър, не знам ти дали успя да го видиш, докато си карах ски, покрай мен профуча един човек без кучета, но с такова колело. Той караше колело на писта. Защо? Какво ви носи това екстремно преживяване? Той се преби, разбира се, смисъл, падна пред мен и... Сега може да видите, ако тръгнете по пътя към Златните мостове или към Щастливеца, може да видите доста хора, които карат колелета, въпреки че пътя е така доста заснежен и заледен, може би. Просто адреналина при планинското колоездене е страхотен и просто хората не могат да се спрат заради това, че има сняг или лед. Доколкото знам, някога ски джоринга и бай джоринга са били спортове, които са задвижвани от коне. Сега обаче това се прави от кучета. Колко може да бъде впрягат от кучета? Колко кучета? В момента стандарта по принцип за ски джоринг и байк джоринг е 1-2 или максимум 3 кучета. Като по-големите състезания и световни прояви се провеждат за стандарт 1 или 2 кучета. Точно щях да те питам за състезанията. Световен спорт ли е това? Спорт ли е това? Да, къде има такива? По принцип думата ски джоринг, от което произлиза съответно и байк джоринга в последствие като производно, а ски джоринга от норвежки означава карам ски. Първоначално те са го практикували с коне, обаче в един момент се оказало, че доста е скъпо да поддържаш един кон само за този спорт. Да. А с кучетата може много по-оптимално да се практикува този спорт. Съответно, байк-джоринг е производна, в смисъл пак е, би трябвало да означава от норвежки карам байк, в случая байк-джоринг. Относно състезанията, по принцип мъшинг спортовете са особено популярни и имат адски много последователи в северните страни, скандинавските страни и Канада и Аляска. Като задължително, в смисъл, трябва да отбележа, че всъщност мъшинг спортовете не се изключват само с ски-джоринг, байк-джоринг, кани-крос, а всъщност основния спорт при мъшинг спортовете, това е след док-рейсинга или надбягванията с кучешки шини, шини кучета, теглени от кучета.
като най-големите състезания в Аляска са по 1500 км. Утре на Витоша има такова състезание или просто правите тренировка, защото се разбрахме преди малко, говорихме за това, че утре има такова състезание. Аз му казах, ми идвам да снимаме тогава. Така какво ще снимаме утре, даже не се доуточнихме. Утре ще се събираме с няколко групи мъшари, ще дойдат приятели от Плевен, там има доста сериозна група, които между другото организираха, извинявай, че отварям такава скоба, организираха първото драйленд мъжки състезание в България. То беше тази есен, Горталово къп в едно село Горталово до Плевен. Иначе утре ще се събереме няколко човека с шини, ще има 5-6 шини или 7-8. И една кофа кебапченце. Да. И съответно няколко ентусиасти за скиджоринг. Имате ли отбор тук в България? Ходите ли на състезания? Това е първото българско състезание, което го организираха нашите приятели от Плевен. Общо взето идеята е да провеждаме вече всяка пролет и всяка есен такива състезания, защото интерес е огромен. Всъщност състезанието се проведе при небивал интерес. Имаше адски много хора и всички се забавляваха страхотно. Утре ще видим какво е. Ще го покажем на нашите зрители в най-скоро време. Искам да разбера, необходима ли е специална порода кучета, които могат да упражняват този спорт? Не. Всъщност, градската легенда е, че за тези спортове се използват само сибирски хъските или аляски маламути. Всъщност, световна тенденция е, че в Аляска се ползват единствено аляски хъските, които нямат нищо общо с породата хъски. Това са всъщност миксирани породи. В смисъл, тя не е призната тази порода, но най-бързите кучета са аляските хъски. Тези пък са най-сладките, да ти кажа. Много са хубави кучетата. Утре ще им се насладя с цялата си душа. А на теб много ти благодаря, че беше тук на гости. Ще се видим отново още утре. Благодаря ти!